I see the walls, then see them fall. You break through them all. I see you crawl, now you stand tall. Grow and grow till tall. От всички диви места, останали на Земята, никое не е толкова величествено, колкото Арктика. Днес тези непримирими пейзажи са станали почти невъзможни за обитаване. Но за семействата, които живеят тук, това е дом. Елате с нас в Арктика. Следвайте една изключителна майка на полярна мечка в крайното пътуване на любовта и оцеляването. Warner Brothers Pictures и IMAX представят филм на Грег Магиливрей, награденият режисьор на Еверест. Присъединете се към нас в едно вълнуващо приключение. И ще откриете, че нищото е посилно от силата на надеждата. Арктика 3D.